Какво точно прави това нещо? Ако не беше оплел кабелите, щях да ти покажа. Хей, бях на 10-то ниво. Някои от нас се опитват да намират демони. Помниш ли онази честота, която само демоните чуват? Тази, която не работи? Демоните могат да бъдат разпознати чрез научни методи. Единственото, което доказа, е как могат да те убият без дори да се стараят. Въпросът е да ги разобличиш такива каквито са. Това е система за предупреждение. Сара, вече си имаме такава. Единият мъж определено е демон, но не мога да засека жената. И двамата са демони. Надушвам ги. Рейв, температурата й е нормална. В това няма нищо нормално. Хайде. Аз? Да. И какво точно ще правя? Ще пазиш нормалната. Благодаря. Дадената клетва се спазва. Клетва за отмъщение за отнет живот. За разрушено минало и заплашено бъдеще. Лоренцо Ламас. Враг на мрака. Неговата битка е вечна и броди и света непокорен. Ейприл Телек. И Стив Браун. Мисията му е да преследва пратениците на злото и да ги връща в ада. Сега светлината на земята зависи от безсмъртния. Безсмъртен. Чисти легла и най-вкусната супа на света. А най-хубавото е, че никой няма да ви получава. Ще донесем супата. Рейв, имаме ли план? Ние имаме само един план. Да, а какъв е той? Реагираме в движение. Да, може да остана при Сара. Някой трябва да наблюдава експеримента й. Ало? Какво става, Сара? Да. Малко сме заети. Гудуин, кажи на Рейв, че жената е човек. Просто е поела топлината от демона. Сара, ще говорим след като ги убия. Рейв, допускаш грешка. Аз не допускам грешки, а вземам решения. Където има живот, има и надежда. Надеждата няма да издържи на киселинния тест. Няма нужда да ги убивате. Не си разбрал, приятелю. Аз разбирам всичко. Супата е готова. Гудуин! Не! Ти я поеми! Не, момичето! Ще я спасим! А кой ще спаси мен, Рейв? Не! Мога да я спася. От дяволите. Ти пък какъв си? Казвам се Макуин. Полупрограмист, полумисионер. Ти свири на китара за Golden Thread на Woodstock. Беше страхотен.
Знаеш ли каква е тя? Знам за каква се мисли. Има недоразвит вкус към злото. Нейният учител, когато ти уби, той беше истинското зло. Вече не. Значи е нещо като Чирак. Но все още има съмнение какво трябва да прави. Това обяснява показателите. Злото идва и си отива, но не те завладява напълно. Да, има шанс да бъде спасена. Тя ще се промени. Нима? И защо си толкова сигурен? Във фермата ми има още двама. Не, че искам да любопитствам, но какво е да имаш толкова много фенки? Имах по-големи амбиции. Следвах всеки гуру, който откривах. Приех всички възможни религии, но злото винаги се връщаше. Аз го преследвах като хрътка. Какво те привлече? Една секта, която практикуваше демонизъм. Беше много сериозно. Изгубих ръката си. Музиката също. Чух, че си се хвърлил от една скала. Да, но не си признах какво ме преследваше. Извадил си късмет. Да. После започнах да депрограмирам деца. Открих, че демоните съществуват, но и че имат съвест. Не се страхувайте. Знаем кой си. Отмъстителят. Имаш репутация. Чували ли сте за мен? Да. Страхливецът. Като момичето, температурите са по-ниски. Охлаждат се, когато злото изчезне. Защо са тук? За да видят, че не им мислите злото. Виждате го, нали? Мога да спася и другото момиче. Остани и гледай. Какво ще загубиш? Всичко. Рейв, науката е риск. Никога не съм ги изследвала при контролирани условия. Помисли до какво ще достигнем. Представи си главите ни на кол. Не правим така. Извинявай, на мен ли говориш? Много добре знам какво е лъжа и какво се крие под красивата ти кожа. Преди да ги видиш, вярваше ли, че съществуват? Не. Знанието ти за тях е променило целият ти светоглед. Какво говориш? Ако си променил възгледа си веднъж, защо да не го промениш отново? Защото все още миришат на развалено месо. Това е да. Обикновено е много чаровен. Какво правя тук? В безопасност си. Решетките са за наша защита. Докато говорим с теб. Ти си онзи с меча. Той уби Франк. А сега иска да убие и мен. Да, иска. Покажи му, че можеш да се промениш. Колко си убила? Какво значение има? Има. Опиши ми първия. Беше стар. Така или иначе щеше да умре. Опиши го. Имаше бяла коса, бледа кожа, чак прозрачна. Говори ли с него? Каза, че супата е вкусна. Не беше ял от няколко дни. Искаше допълнително. Франк ме накара. Каза, че ако ги убием, ще прогоним и останалите. И така повечето ще умрат на улицата от глад и разобличение. Какво ти каза старецът? Благодаря. Тя знае, че е сгрешила. А това означава, че ще се поправи. Казва ти това, което искаш да чуеш. Те така правят. Рейв, дай шанс, моля те. 24 часа. Достатъчни са да разберем дали има промяна. Ако намерим научен начин да спрем демоните, това ще промени всичко. Всичко.
24 часа. Омагьоса и не магьоснико. Трима бяха в ръцете ми. Колко ли ще страда светът, ако ги върнем там, откъдето са дошли? Това е разумното решение. Но ако злото може да се трансформира? Знам как се чувстваш. Демоните убиха родителите ми, забрави ли? Ти използваш меч, аз използвам интелекта си. Ти използваш пистолет, а аз формула. Двамата можем да измислим нов начин. Ти го знаеш. В пансиона, когато убих онзи Франк, това не беше достатъчно. Исках да страда. Но рефлексът ми беше по-силен и го довърших. Разбирам. Това не трябва да е отмъщение, Сара. Но не мога да се сдържа. Не мога да не ги убивам. Макуин може да ни помогне. Той се опитва да отключи доброто в злото. Това е нещо, за което трябва да се замислим. Нетърпелив си да нападнеш, да отмъстиш. Воинът трябва да познава три неща. Оръжието си, противника си и сърцето си. Каква е целта ти? Да върна злото в адската дупка, от която е излязло, и да намери дъщеря си. В природата нищо не е постоянно. Само в очите на детето ще намериш любов. Търси светлината, но знай, че мракът се крие в нея. Дори кокошката има бяло и черно месо. Дори кокошката. Вярвате, че притежавате специални сили над живота и смъртта. Имаме. Така е. Но не се контролират от друг. Не, силата е в нас. Да, Сидни, във вас е. Получаваш червена точка. Мислете за себе си. Не изпълнявайте заповеди. Вярваш ли на тези глупости? Това е техника за депрограмиране. Ако те мислят за себе си, Тогава култът ще ги освободи от влиянието си. Може ли по-тихо? Сидни, имам нещо за теб. Мисля, че си готов. Поиграй си. И аз стига. Как се чувстваш? Добре, забавно е. температурата му спада. Става по-добър. Това ще бъде страхотно. Велико. Това няма да стане. Той знае какво прави Рейф. Обзалагам се, че не знае. Какво да правя? Каквото искаш. Не храня. Не, не дей. Вземи решение, преди някой да реши вместо теб. Хайде, Сид. Направи хода си. Не мога. Змията убива. Такава е природата й. Ти какво искаш? Какво искаш да се случи? Вземи решение и действай. Не храни змията. Експериментът приключи. Чакай. Много добре. Температурата му спадна до 37 градуса. Той взе решение и така изпита злото. Изпитанието е смъртта, Сара, а не температурата на тялото. Къде е котката? Беатрис? Не. Беатрис, изплюй я! Изплюй я!
Съжалявам, не се сдържах. За Сидни. Извървя дълъг път, приятелю. Още няколко такива сесии и ще можеш да си тръгнеш. Тръгва си още сега. Съжалявам, че трябваше да се намеся, но той е мой. Легендата е вярна, а аз не вярвах. Аманда, стегни се. Ние сме следващите, той ще се върне. Да. Ще се върне. Защо не ми каза, че има друг безсмъртен? Няма. Играе за другия отбор. Мислих, че е мит. Казва се Рандъл. Колекционера. Идва от петия кръг на Ада. Преследва тези, които искат да обърнат гръб на мрака и да излязат на светлина. Оригиналният демон. Не можем да се скрием от него. Той не се предава. Не се връща с празни ръце. Нито без глава. А после ние трябва да се чувстваме. Каза жената, която яде котки. Беатрис, заведи Аманда в килията. Аз ще се погрижа за всичко. Да, супер. Ти иди с тях, но си пази гърба. Защо все аз трябва да съм с демоните? Защото крещиш най-силно, ако нещо се обърка. Върви. Рандъл може да унищожи всичко, което се опитвам да постигна. Защо не го спря? Нямаше възможност, нали? Защото той свърши моята работа. Сидни беше почти излекуван. Рандъл уби невинен. Невинен? Дори не можеш да си представиш от кога познавам демоните. Нито един от тях не се доближава до невинността. Той искаше да се промени. Опитваше се да намери правилния път. Те познават само пътя към унищожението. Вярвай, че е бил почти човек, щом искаш, но никога не казвай, че е бил невинен. Той за какъв се мисли? За човек, който винаги е прав. Докато някой не му докаже обратното. Ей, Рейв, какво търсиш? Нещо, което да ми подскаже какво става. Как? Макуин твърди, че може да промени демоните. Той е истинската заплаха за каузата на Рандъл. Питаш се, защо Рандъл не избра него? Именно. Рандъл е колекционер, Сидни имаше съмнение. Демоните не се съмняват, нито пък ние. Значи Макуин наистина е превърнал Сидни в човек. Може би за това... Не е отишъл в ада, където му е мястото. Да, Сара, не мога да приема, че в демоните има нещо човечно. Не мога. тоест не искаш. Видя доказателството, Рейв. Видях само димна завеса, която обърква съзнанието ми. Вярвам, че Макуин прави нещо много специално. Ако няма надежда за изкупление, Изкуплението не е в мои ръце. Нито в твои. Нито в тези на Макуин. животът не може да е толкова безнадежден. Знам, че искаш да вярваш в работата му. Тя ще потвърди твоето проучване и тази... Джаджа. Джаджа? Не е Джаджа. Добре, все едно. Тук съм да спра злото, а не да го измервам. Имат един ден. Ще удържа на думата си. Трябва да се концентрирам. И това е всичко? Край на разговора? Добре, отивам си.
Първо, опознаваш тъмната и светлата страна на оръжието си. Тежко ли е да нанесеш един смъртоносен удар? Леко ли е да запазиш енергията си за по-дълга битка? Искаш ли да скриеш смъртоносната сила на оръжието си или да вселиш страх в очите на врага? Като опознаеш оръжието на война, ще опознаеш и самия войн. За какво е това? Не искам да се нараниш. Много успокоително. А си ме сложил на електрическия стол. Няма да те нараним, Аманда. Искаме отново да си цяла. Така ще виждам показателите ти. Сигурно трябва да съм спокойна, че науката се е развила толкова, че може да изследвате злото. Или пък не. Всички извървяхме дълъг път. Някои части от мозъка ни не се развиват още откакто предците ни са излезли от океана. Но ние го преодоляваме всеки ден с велики дела и жестове на доброта. Тоест с електрошок? Когато изгубих ръката си, изпаднах в депресия. Даже ме приеха в болница. И са те лекували с ток? Лут ли си? Противоречиво е, но науката се е развила достатъчно. Тогава ти се качи на влакчето на ужасите. Защо аз? Демоните имат тела и мозъци също като хората. Но ако успея да стимулирам части от този демоничен мозък, може би тя отново ще стане човек. Това вече прилича на Франкенщайн. Довери ми се. Имам ли избор? Да си човек означава да чувстваш. Искам да знам дали това тяло е част от теб или е просто костюм. Адът е за предпочитане пред това. Температурата й се покачва. Прекаляваме, това ли е планът? Нищо и няма. Бори се, Аманда. Покажи ни каква си отвътре. Пречите на тъмните ми сили. Спрете. Спрете. Избери да се промениш, Аманда. Мозъкът ти ще се пръсне. Предупреждавам те. Бори се! Бори се! Бори се, Аманда! Край. Не, остави я. Това е нормално. Няма пулс и не диша. Ти я уби. Не, не съм. Чакай, отчитам нещо. Тя успя. Победи злото. Тя издържа. Виждала ли си Сара? Вътре с момичето и Макуин. Чух писъци, все едно гонеха духове. Какво казват картите този път? Промяна, прераждане, смърт и битка с пионките Нада. Да, дръж нещата по токо. Аз ще отида до града. Какво е това? Част от брадвата на Рандъл. Някаква стоманена смес. Много здрава, но съвсем лека. И с лекота обезглави Сидни. Необходим е само един замах, за да може брадвата да си свърши работата. Рандъл е перфекционист. Което значи, че няма да нападне с счупена брадва. Ще се опита да я поправи. Какво ще направиш, ако го намериш? Това си е моя работа. Не исках да подслушвам, но Аманда е изплашена, аз също. Не искам да умра като Сидни. Положих големи усилия. Поздрави Макуин от мен, защото знам коя си, знам и каква си. Но все още не съм разгадал играта ти. Когато направиш своя ход, аз ще бъда там. Защо не ни дава шанс? Все още си жива. Това е огромен шанс. Това беше най-невероятното нещо, което съм виждала. Как се научи да го правиш? Да депрограмирам демони. Да? Объркани деца, които вярват, че демоните ще разрешат проблемите им.
Родителите им ми плащат да ги върна. Харесва ми да съм полезен. Разбирам защо Рейв го прави. Аз също, но... Какво е моето оправдание? Заради музиката. Тя ме движеше напред. Хората казваха, че свиря като обсебен. Сигурно са били прави. Беше страхотно пътуване. Изгорих снимките. Показваха живот, който беше лош пример за много деца. Сякаш им дължа нещо. Всички тези изкушения трудно е да устоиш. Но купонът свърши. Поне за мен. Нямам проблем с теб, каубой. Хващаш ме неподготвен, както се казва. Да пинем по нещо. Кафето ти истина. Не го докосвам. Така ли? Аз живея за него. Не мога да издържа без силата му. Чувствам се жив. Аз съм следващият ти договор. Не работя с хора дори с теб. Намери си специалност и бъди най-добрият. Защитавам репутацията си. Още едно парче, скъпа. Ако преследваш само демони, а се отърваваш от другите, Защо не очиствам и тях? Ако сбъркат, аз ще бъда там. Още не са взели решение. значи нищо не е ясно. Все едно не знаеш. Не си оцелял векове наред, без да знаеш на кого да се довериш. Сигурно ти е трудно да контролираш меча си. Толкова много зло. Дори в задния ти двор. Благодаря, скъпа. Ще ти оставя голям бъкшиш. Ще тръгвам. Що ми искаш? Хлапето ще се спаси. Но жената ще бъде страхотен десерт за някого. Ей, ако отново се доближиш до Сара, ще те убия. Ясно ли е? Не се лъжи, каубой. Ако се изпречиш на пътя ми, главата ти ще се търкаля. Не трепери от страх. Нямаш стадо, каубой. За първи път в дългата си кариера ти защитаваш лошите. И не ти отива. Положението е ясно. Ако станат добри, аз ги прибирам. Ако станат лоши, ти ги изпращаш у дома. Има ли значение какво ще стане? Може би го правиш толкова отдавна, че вече си забравил защо. Може би ти харесва да убиваш. Не е убийство, а изпращане. Шансовете не са на твоя страна. Предимството е мое. Ще ходя където си поискам. Ще бъда там и ще те чакам. Да ме убиеш? Или просто ще чакаш? Да ги заведем на безопасно място. Безопасно? Не мисля. На Рандъл не му трябва карта. Ако ги иска, ще ги намери. Спасението на Аманда зависи от непрекъснатата работа с Макуин. Тя е в критичната фаза на лечението. Лечение? Как ли не? Става нещо друго. Това е капан. Забрави за параноята и повярвай в нещо ново. Боря се с всичките си инстинкти. Защото и аз искам да повярвам на Макуин. Така ли? Мислиш ли, че искам да живея още 4 века по този начин? Още тази нощ бих оставил меча си, но този момент не е дошъл. Слушахте в Алтамонт. Рок-н-рол на Пърл Харбър. Не си била ти. Това беше през 60-те.
Не си била родена. За първи път не забелязаха. Бяхме безгрижни, а онези мотористи обичаха купона. Ти беше толкова силен тогава. Публиката се движеше в твоето темпо и посока. Щеше да те последва навсякъде. Щеше да направи всичко за теб. Знаеш ли колко хора биха продали душата си само за един ден от тази магия? Представям си. Не ми казвай, че не ти липсва. Не мога да излъжа. Не ме разбирай погрешно, но... изкушавали са ме много по-силни демони от теб. Така ли? Много от нас дават обещания, но малко от нас ги спазват. Ще ти върна музиката. Ще те накарам отново да чувстваш. Не го прави! Вече го направих. Може да бъдеш такъв, какъвто си бил. Минаха 30 години. Това е като секса. Не се забравя. Все едно ти е за първи път. Не разбирам. Това няма логика. Приложих данните от сесията с Аманда, но нищо не съвпада. Поредната лоша теория. Възможно е. Доволен ли си? Добре, ще се престоря, че разбирам. Според Макуин, Аманда вече трябва да отговаря на човешките импулси. А тя не го прави? Не, точно обратното. Тоест, мислим, че е студена, но тя не е. Да, Добре. Колко по-точно? кара ни да си мислим каквото тя поиска. Опа, Все едно го прави нарочно. това е лошо. Да. Свири, Макуин. Усети музиката. О, да. Беше прекрасно. Браво на теб. Помисли, колко ще е хубаво да се върнеш към живота си, да забравиш грижите си. Ще бъде малко сложно. Как да обясня... Не си ли чувал за грим? Мисли за парите, за феновете, за славата, силата. Не може да се откажеш. Не. Махни я, Аманда. Аманда. Няма да те моля отново. Това е безмислено, не виждаш ли? Дори и да успееш, Рандъл ще се появи и ще унищожи доброто. Откажи се от мечтата, която никога няма да се сбъдне. Безсмъртни и приятелите му ще разберат. Остави ги на нас. Тайната е да използваш пръчката, а не да мислиш как да я счупиш. Убивай, но не се наслаждавай на убийството.
И си пази гърба. Партньоре, казах ти, че ще се върна. Аз ти казах, че ще те чакам. Добре дошъл, Сидни. Дано няма сериозни щети. Той ми отряза главата, но тя порасна отново. Събуди се, брато. Разбирам. Не се променяте. Изиграхте Макуин. Ритей, когато са прави, ритей, когато са паднали, нали? Това е играта Каубой, ти го знаеш. А те не разбират. Все едно да си играеш с куче. Тук сме за теб и приятелите ти. Ще се справиш ли с нас? Да. Сега! Вече няма да порасне. Приготви се за борба! О, Боже. Рафаел беше прав. Не стават хора. Дори не се опитваме. Казах ти. Данните не ме излъгаха. Те са ученици, които усъвършенстват злото. Точно така. Измамихме ви. Не можеш да ги победиш. Трябва да се предадеш. Има и друг вариант. Бягай! Това ще ги забави. Щупи го! Давай! Подреди приоритетите си. Раздели стадото, за да объркаш вълка. Риташ като муле. Загрявам. Направи нещо. Добре, добре. Довел си сестрите си. Вървете, той е мой. Не, заслужихме си го. Не си ми шеф. Гудуин, хайде! Ти си мъж. Това са стереотипи. Ти го направи. Няма. Хайде, тръгвай. Ти ще стреляш. Върви. Покажи ми какво можеш, партньоре. Умри, безсмъртни! Ръката ми, ръката ми. Ела ми, каубой. Застреляй го! Хайде, стреляй! Не мога. Ще оцеля Рейв. Един момент. Какво? Да. Разбрах. Добре, шефе. Разбрано. Действам. Беше... Ти кой мислиш? Имам друга задача за повече пари. Но... Той има скрити планове. Отивам там, където ми каза. Адиос, каубой.
Мисля да опитам с барабани. Не те съветвам. Добър изстрел. Не очаквах, че си толкова точна. Научих се на един летен лагер. Така ли? Да, но нямахме живи мишени. Защо? Притеснили се за мен? Да кажем, че не спираш да ме изненадваш. Не мога да повярвам. Говореха ти това, което искаше да чуеш. Трудно е да устоиш. Влизат в главата ти и те объркват. Вече ще помагам на хората. Да. Остави демоните на мен. На нас. Така е най-добре. Не спирай. Шоуто едва сега започва. Ти! Бинго! Върви си малката. Няма да те нарани. Засрами се. Какво избираш? Бързо и лесно? Или забавно? Забавно. Поздрави приятеля ми. Не се крий! Шоуто едва сега започва. Докъде бях стигнал? Да, отиваш в ада. Хвана ли го? Защо е още тук? Рейв, той е човек. Мъртъв е. Знам. И аз го убих. Дадената клетва се спазва. Клетва за отмъщение за отнет живот, за разрушено минало и заплашено бъдеще. Лоренцо Ламас. Враг на мрака. Неговата битка е вечна и броди и света непокорен. Ейприл Телек. И Стив Браун. Мисията му е да преследва пратениците на злото и да ги връща в ада. Сега светлината на земята зависи от безсмъртния. Безсмъртен. Говорим за убийство. И адвокат ли стана? Убийство не е точната дума. По-скоро клане. Макар че това е термин от преди 400 години. Ям, когато съм нервен. Дума като всички останали. Отнех живота му. Защото си мислял, че е демон. Преследвал е момичето. Всички знаци са били на лице. Да, не бъде толкова строг към себе си. Той беше човек. Но си получи заслуженото. Ако знаех, щях да постъпя различно. Момичето не беше в опасност, когато го убих. Разбирам те. Когато убиваш демони, не оставяш нищо след себе си. А с хората става пълна каша. Не може да избягаш от това.
Хвърляте оръжието или този мъж ще умре. Това е между нас. Пусни го. Оръжията на земята, веднага! Послушай го. Не. Не и заради него. Пусни го и се бий с мен. Както искаш. Не! Работата ми е да пазя хората, а не да ги убивам по случайност. Това е война. Жертвите са неизбежен страничен ефект. Страничен ефект. Никога не си убивала. Никога не си виждала как светлината в очите им изгасва. Той правил ли е тази грешка и преди? Рейв не е от хората, които грешат. Може би веднъж. Сенаторе, ще потвърдите ли датата за операцията? Ще се консултирам с лекарите, но искам да е ясно, че когато те ми позволят, ще се върна към задълженията си и ще спра незаконната търговия с оръжия в третия свят. Както и черния пазар тук. Други въпроси? Погледнете тук. Искате да ми стане лошо? Здравей. Ще живее ли? Прилича ми на едно бивше гадже. Не ти вярвам. Имам полицейски инстинкт. Господин Инстинкт, какво да направя за вас? Аз съм Ченге. Детектив Гарети. Наричай ме Шон. Сара Барнс. Асистент. Днес е първият ми ден тук. Наричай ме госпожо Барнс. Добре, госпожо Барнс. Джон Доу е мой случай, така че ако разбереш нещо, ми кажи. Двама униформени са го намерили снощи. Убит е с нещо остро. Няма ли доказателства? Нищо. Няма документи, пуснахме отпечатъците му в системата, но... А вие тук открихте ли нещо? Не се е порязал, докато се е бръснал. Извинете. Моля. Прилича на вътрешен кръвоизлив. Нещо друго? Кръвни проби? Наличие на алкохол? Това е работа на патолога. Аз правя предварителна оценка. Това е черно нещо. Това е жлъчка. Жлъчка? Да. Ще ме извините ли? Оценката ви? Тръгвам. Трябва да взема децата. Детектив, коя беше тази жена? Днес бил първият ти работен ден. Не съм я виждал преди. Винаги разбирам последен. Сигурно иска да ме измести. Каза, че тялото е покрито с жлъчка. Какво може да означава това? Странно. Излязла е от тялото. Сякаш процесът на разлагане вече е започнал. Какво говорите? Вече се разлага? Мъртъв е поне от 3 дни. Сканирах медицинския картон. Това ще ви хареса.
Знаех си, че мирише на гнило. Бил е мъртъв преди да го убия. 3 дни по-рано. Причината за смъртта не отговаря на състоянието на тялото. Вече се е сковал и е започнал процеса на разлагане. Мъртвите се разхождат. Отърва се, приятел. Да. Благодаря. Това означава много. Моля, не искам да се чувстваш виновен. Въпросът е, защо се държа като демон? По всичко е личало, че е демон. Очи, глас, нрав. Да, беше много нахъсан. И знаеше името ми. Обсебване. Или вид, който съживява мъртвите. Но с каква цел? Демоните имат само една цел. И тя никога не е добра. Спи. Напредък. Непотвърден сигнал, че пазачът на моргата е прият в психиатричното отделение на болницата. Шок. Някой се е повеселил? А? Откачил е заради нещо? Или някой е бил жив, а е трябвало да е мъртъв. Именно. Да проверим. Супер, обичам луди хора. Този път сме само аз и Сара. Ти ще разбереш с какъв демон си имаме работа. Да си готов, когато се върне. Да, супер. Вие се забавлявайте, аз ще стоя тук и ще работя. Работа. Мрази тази дума. Спокойно, ще ти донеса чипс. Уилкинс, Томас Уилкинс, прият е в психиатрията. Аз съм дъщеря му. Кога е прият? Тази сутрин. А вие коя сте? Дъщеря му. Уилкинс. Ей, Уилкинс. Добре ли си? Не мога да спя. Страх ме е да заспя. Какво видя? Мъртвите бяха живи, ходеха. Кой? Тя ми каза да спя, но няма смисъл. Не мога. Знам. Чуй ме. Това, което си видял, е било истина.
Било е истинско. Истина е. Не си луд. Някои неща са трудни за обяснение, но те съществуват. Значи не си измислям. Не. И аз съм ги виждал. Аз съм от семейството Сара Уилкинс. Дъщеря му. Детето му. Тоест Барнс. Барнс или Уилкинс? Уилкинс е моминското ми име. Все едно. Ще изпратя цветя. Как са децата? Интересуваме се от едни и същи хора. Така ли? Да. Хора, които умират, а после се разхождат. Хора в шок. Това е нещо сериозно. Ще те номинирам за ченге на годината. Не искам да арестувам красива жена като теб. По какво обвинение? По цели 2. Представяне за лекар и възпрепятстване. Лъжеш полицай. Виж, не може ли да поговорим? Говорихме. Имаш право да пиеш кафе с мен. Ако се откажеш от това право, кафето ще ти бъде донесено. Луда жена. Предсмъртно желание? Всъщност да. Имам чувството, че можеш да ми помогнеш. Заради храната е. Не е умрял от раната на гърдите. Умрял е преди това. Мъртвите са си мъртви. Стига. Търся истината. Колкото и нереална да е тя, ще я понеса. Добре. Разлагането вече беше започнало. Да. Да, и патологът го каза. Истинският. А сега пазачът твърди, че е видял някакъв труп да става и да излиза на разходка. Мъжът, когато прегледах, Не, някаква жена. Писнало и да бъде мъртва и избягала от моргата. Ударила клетия ти баща в стената, все едно е кукла. трябва да вървя. Чакай! Изобщо не си изненадана. Кажи ми, коя си? Какво знаеш за... Шон, много си мил. Но колкото по-малко знаеш за мен, толкова по-добре. Нека се изясним. Изобщо не съм мил. Още не съм те закопчал, защото явно усещаш странните неща, които се случват. Имам само теб, докато не наемем експерт по паранормални явления. Щом имаш само мен, значи си загазил. Така е по-добре. Къде е Рейв? Презарежда батериите. Къде отиваме? Ще върнем тялото на семейството му. Това е цената, която трябва да платиш за стореното. Ще вървим, докато не ги намерим. Не го убих аз. Не разбирам. Не разбираш.
Трябва да защитаваме невинните така, както пазим себе си. Дори и с цената на глупавата ни гордост. Дори не знам името му. Трябва да приемеш смъртта му, иначе няма да разбереш смисъла на живота. Смисъла на живота. Или силата на смъртта. Кунгай, Гилгул, изобщо не ги различаваш. спести ми речта, тип аз съм по-стар от предците ти. Грешиш, но не си признаваш. Преследваме ги от 4 века. Повярвай ми, това не е демон Кунг Гай. Гилгул не се съживява толкова бързо. Писах доклад за трансмигриращите демони. Кунг Гай са изчезнали. Откъде знаеш? Убихме последния през 1792. Сега може ли да не се държите като брат и сестра? Първо ти. С Гудуин се съгласихме, че си имаме работа с някакъв паразит. Класическо вселяване в трупове. Тогава защо не излезе от тялото на онзи мъж? Играел е на криеница. Чакал е терена да бъде чист. И да се появи ново тяло. А най-добрият пазар за трупове е моргата, нали? Прилича на Кунг Гай. Трябва да е Гилгул. Защото използваш архаични методи за търсене. Кой изобщо е написал речника за демони? Аз. Няма значение от кой вид е. Трябва да го убием преди да нападне отново. А ченгето? Няма да си трае още дълго. Ще намира все повече доказателства. Скоро вестниците ще гръмнат. Имаме следа. Детективът, който разследва случая, може да ни даде някаква информация за жертвите. Да, защото си пада по ловци на демони. Ченгетата задават много въпроси, а отговорите не им харесват. Той е различен. Така ли? Да? Това трябва да спре. Можем да му вярваме. Защото Защото можем да му вярваме. Ще се радвам да ми се обадиш, когато чуеш съобщението. Искам да поговорим. Чао. Гласова поща? Да, ще ми се обади. Харесваш го, нали? Нищо не съм направила, просто търсим информация, нали? Това, че ние с Гудуин сме избрали какъв да бъде животът ни, не означава, че ти трябва да прикриваш чувствата си заради нас. Не го правя. Харесвам го, но това няма нищо общо със случая. Той каза, че ще провери, ако му помогна за разследването. Явно е много мил. Да. Може да приеме обаждането ми като емоционална реакция. Защото те харесва. Мисля, че имам чувството, че го привличам. Разбира се. Какво? Нали е мъж? Какво значи това? намерих нещо. Не е от интернет, но може да ти е интересно. Гудуин? Добре, извинявай. Какво откри? Между Гилгул и Кунг Гай има нещо общо. Обсебващите демони са избирали тела на заможни хора. Крале, духовници, силните на деня. И? Високата позиция в обществото означава максимален хаос. Значи демоните преследват човек, който има власт. И още новини. Сенатор Джорджа Хейстингс ще бъде прията в болница Мърси. Не знаем подробности за здравословното й състояние, но ни съобщиха, че процедурата е рутинна и няма да попречи на задълженията на сенатора. Очаква се сенаторът да защити проектозакона си още следващата седмица. Мислиш, че вече ме познаваш, така ли? Очакваш да проговоря, защото ме черпиш обяд. Доктор Сара Бекман, бивш професор по парапсихология и паранормални явления.
Как го откри? Отпечатъците ти бяха по бутилката. Оказа се, че твоето досие още е в архивите, въпреки протестите преди 5 години. Ще ми съдействаш. Шон, Детектив Гарети. Имам 2 трупа и никакви обяснения. Първият мъж е намушкан на улицата. А се оказа, че вече е бил мъртъв. Значи не е убийство, а поругаване. А вторият труп просто излиза от моргата, пребива човека и хваща пътя. Това не е ясен случай, както виждаш. и се питаш кой човек би откраднал трупове, нали? Не. Питам се дали е някакъв вид обсебване или говорим за зло същество. Признавам, докладът ти за трансмиграциите много ми хареса. Имаш интересни теории. Имам повърхностни интереси на тази тема. Повърхностни. Докторантурата ти не е хоби. Добре. По първата жертва имаше доказателства за трансмиграция. Но тези неща никога не са толкова лесни. Все едно труповете стават и отиват на разходка. Знам, че е невъзможно. Шон, не мога да ти кажа повече. Защо не? Ще трябва да ме убиеш. Нямаш представа какво съм преживял. Виж, все едно някой си играе на извратена игра. А ти знаеш правилата. И ако не ми помогнеш, ще те арестувам. Край на флирта. Какъв е статусът ти? 10509. Статусът ми? Ерген. Ям вредна храна. Харесвам блондинки. Казвай. Казвай, Бриско. 6-ти екип намери липсващия труп. Жената е твой тип. На Джаспър и 2 авеню. По един за колекцията. Няма да разберат. Обичам си работата. Нищо не може да развали деня ми. Пак ли старите номера, Харви? О, безсмъртния! Давай, набий ме. Няма да бягам. Не съм глупак. Просто си върша работата. Защо да те бия? Ти имаш толкова важна роля в света. Нямаш представа с какъв гений си имаш работа. Да, гениално крадеш чорапи. Ако искаш да знаеш, за това се изискват умения. Трябва да спреш кафето, господине. Знаеш защо съм тук. За да си изгладиш прането? Добре. Кротко. Ако искаш информация, нямам. Добре. Не ми казва и за демона, който се вселява в трупове. Добре. Какво за него? Нищо. Нищо не искам да знам. Например, не искам да знам какъв вид е. Смесената гилгай порода? Знам какво правиш. Нарочно не ми задаваш въпроси. Харви, и преди съм срещал гении като теб. Твоята обърната психика е лесна за разбиране, когато се изразяваш правилно. Питай ме нещо, каквото и да е. Нищо не искам да знам. Абсолютно нищо. Със сигурност не искам да знам каква е следващата стъпка на демона. Не искам да знам. Добре. Има план. Голям план. Иска да се издигне по хранителната верига, само това знам. В името на сатаната. Явно пак се е вселил. Тялото е сковано. Зениците не са разширени. Но виж това. Все едно е белек от изгаряне. Някой я е изгорил? Древните учени твърдят, че душата излиза и влиза през устата. На английски, ако обичаш. Шон,
Аз не бих я изритал от леглото. Стига. Какво ми носиш? Нещо за Джон Доу от онази нощ. Отпечатъците му ни казаха, че се казва Майлз Донали от Джорджтаун. Бил е известен лобист. Знаем ли за кого е работил Донали? За някой от сенаторите. Вътре го пише. Благодаря. Пак този поглед. Сега ще изчезнеш, нали? Спешно е. Знаеш какво става? Шон, казах ти, че не мога... Сара, съжалявам, че бях груб. Но защо не ми кажеш какво става? Не е нужно да си сама. Обещавам ти. Не съм сама, Шон. Повярвай ми, не си готов да разбереш срещу какво се изправиш. Ако ме спреш, това нещо ще продължи да убива. Не искам да намеря и твоя труп. Знам. Знаеш ли, че митът за 20 век, който е описан в романите от 40-те, е опроверган от учените? Годуин, моля те, просто ме изслушай. На какви основания? Женска интуиция. Супер. Това не е състезание. Дано си права, защото Рейв няма време за догадки. Веднага го намери. Знам коя е мишената. Харви, откажи се. Кой те е ядосал? Ако кажеш още една дума за демона, който се вселява в трупове, ще сложа край на кражбите ти. Просто си падам по чорапи. Какво съм ти направил? Стига, нали беше гений? Вече не се възприемам така. Лош ден, Харви, а? Мразя такива демони. Нищо лично. Нашият гений нямаше да ми каже какъв е планът на демона. Нали? Добре, той е напълно откачен дори за демон. Знаете ли какво е Гилгай? Преди стотици години решили да смесят двете породи демони. Гилгай са луди, не се спират и не са доволни, докато не получат това, което искат. Вманиачени са помозъци, нещо като хоби. Каквото и да правиш, не ни казвай как да ги намерим. Не ни казва и как да ги убием. Мислите се за много умни, а? Има само един начин. Да ги гръмнете. Да им гръмнете вътрешностите! Бум! Шон, какво правиш тук? Същото, което и ти. Пазя сенатор Хейстингс. Как разбра? Първият Джон Доу е бил от екипа й. Този, който го е обсебил, е искал да е близо до сенатора. Значи вярваш в свръхестественото. По-логично е от моите разумни обяснения. Да го хванем. Да. Добре дошъл в моя свят. Винаги е странно. Казала е, че ще ни чака отвън. Може би с детектива са заети и сега се опознават. Тя заслужава да има живот. Не съм казал обратното. Но какво знаем за този детектив? Пуши ли? От добро семейство ли е? Сара не може да се сближава с когото и да е. Кой е казал, че се сближава с него? Не аз. Това сигурно е колата на Гарити. Да, но кой е в таксито? Пак се е вселил. Значи е в болницата. Сара, хайде. Под дяволите. Вече се е преместили. Сара, тайните служби пазят сенатора. Но те не знаят това, което ние знаем. Убиецът може да е всеки. Дори близък приятел. Не. Така. Докъде бяхме стигнали? А, да. До изяждането на мозъка.
Това е лошо. Дори и да я намерим, то може да е станало тя. Не, Сара не може да се приближи до мишената. Значи ще изяде мозъка й. Когато те видях за първи път, си казах: о, това е жена с чудесен череп. Шегуваш се. Не, аз съм пристрастен към мозъци. Обожавам ги. Мозъци. Вкусно. Убил си, Шон. Убил си всички. Най-хубавото в чуждите тела е вкусът на спомените. А този тип много те е харесвал. Бил е разпален. Какви неща само си е мислил за теб. Ти си извратен. Благодаря. Изречено от теб, това стопля моята празна кухина. Той е мъртъв. Но май не съм единственият, който се интересува от тялото му. О, вие, човеците, изпитвате уважение към тези, които имат власт, нали? Аз съм Ченге и това е добре. За сега. Но скоро ще стана уважаван лекар. А след това ще бъда сенатор Джорджа Хейстингс. Свобода на движение, истинската американска мечта. Защо? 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 Защото сенаторът иска да стане герой, като спре търговията с оръжие. А това няма да се случи. Не. Къде отиваш? Къде отиваш? Ти си демон. Да! Когато приключа с сенатора, хората ще носят гранати в 40 щата. А пистолети? Мислех, че съм се оттървал от теб. Светът е малък. Гадно копре. Добре ли си? Той е убил Шон. Знам. Ще го хванем. Докторе, имаш ли минутка? Здравейте всички. Да започваме. Готов съм да дълбая. Скалпъл? Хей, кой не си е мечтал да убие политик, а? С резервния отбор ли ще играя? Хайде, хора, да започваме. Хернията е от другата страна. О, да, знам го. Обичам си работата. Здравей, докторе. Какво става? Убий го. Опитай това острие. По-остро е. Хайде! Пазете се. Пипнахме го. Да, но недостатъчно бързо. Беше просто фермер.
беше обичан член на общността, член на уважавано семейство, съветник на селото. Щях да се гордея да го познавам. Не забравяй. Всеки човешки живот е значим и важен. Всички сме свързани помежду си и тази връзка е свещена. Сега го разбирам. Той не заслужаваше такава смърт. Нито другите. Сигурен съм, че е бил добър човек. Съжалявам, че си отворих устата. Как си издържал толкова дълго? Толкова хора са умрели пред очите ти. Не мисли и за смъртта му. Помни живота му и мисли как да спреш злото. И продължаваме битката. Това е. Но го правим заедно. Тримата. Един за всички. Всички за един. Ролите озвучиха артистите: Даниела Йорданова, Даниела Сладунова, Георги Георгиев Гого, Силви Стоицов, Николай Николов. Преводач Миряна Мезеклиева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.